Така, здравейте. Сега, тук някой играе на Night Night in the Forest. Вижте, яка ли съм? Това е Doing the things that I never would know. Treat me like what these. Да гласуваме за. Да, така. Спратихме го, коментар първи. И тя вече се промени името и се казва като Мира. Това е най-ново. Това е сега.